Какво става? Здравей, Боби. Днес ще приготвим едно пиле с фарс от шамфастък и на натави. Супер. Да ти нарежем натави. Да започваме, да. Слагаме шамфастъка. Нос. Сол. И пипер. Малко зафти. Сега трябва да го завиеме в пластик и фолио. Първо правим орлот. Да. Пълниме. Сега, сол. Режеш бекона? Да. Слагаме възкуста на пупурче. Да, аз ти го завия. Фолио. Печем във фурна, 160 градуса, 45 минути и добавяме вода. Готови сме, трябва да се охлади с около 30 минути. Минаха 25 минути. Малко затим. Супер. Сега глазираме самото роле в горещия ян. Ето много. Подвираме и след това ще направим месото. Така месото остава сочно, свежо и следващо време тъмно. Пак се редуцира, докато се залепи. Да. И презентираме. Мога ли аз? Страхотно е. Въпрос на вкус.